Здравейте, кучка! Гладна ли си? Искаш ли нещо да хапваме? Ела с мен на Estate Burgers! Let's go! Аз съм тук в квартал Изток и тук е спирка Банкя, се казва. Ето Estate Burgers, let's go! Виж, изглеждаш уникално. Тук има бургер, дюнер, има всичко с алкохол. И този ресторант е ново и аз чувах, тук е много вкусно. Истинска ли или лъжа? Айде да разбира веднага. Здравейте, перничани! Аз съм Роки, заповядайте в Перник, Estate Burger. Добре дошли! Има три тип на бургер. Бургер с плескавица, бургер с месо от дюнер и бургер с свинско дърпано месо. Аз реших плескавица, защото той каза, Роки каза, това е най-популярен и нямам търпение, аз съм много гладна като кучка. Айде, let's go! Уникално, бе. Благодаря много, Роки. Виж, по-големи от главата ми. Айде да ядем. Нямам търпение да ядем. Имаме гости, специален гост. Моя дъщеря. Здравейте, кучка. Искаш ли бургер? Ето. Искаш ли бургер? На бангаранга. Ето, бургер, виж по-голям. Уникално, виж колко изглеждаш. Първо, нека да види колко изглеждаш. Наистина уникална. Всичко е чудесно. Виждаш ли, има сос тук, сос там, има също маруля. Изглеждаш уникално, наистина. Аз не лъжа. Аз съм много изненадах. Изглеждаш уникално, няма търпение. Хайде да ядем сега. Ето, виж колко голям. Баро, бургер. Сочно. Много добро. И ти харесва също. Искам бургер. Тази бургер е уникална, защото има яйца. Добавки яйца, много вкусно. Хубаво, наистина е вкусно. Ново място, къде? В квартал Изток. Спирка Баня. Това е. Много ти благодаря, обичам те много. Ако ти не знаеш сега, ти знаеш.